изнявайте тази вест до край земя. Господ, освободи своят народ. Алилуя! Брати и сестри, пред да взем участие в Святата Евхаристия, да признаем греховете си. Изповядвам. Когато Петър влизаше в
дали го посрещна, падна пред козията му и се поклони. А Петър го подигна и каза: «Стани, и аз съм човек». Петър проговори и рече: «Наистина, признавам, че Бог не гледа на лице, но всеки народ тоня, който се бои от него и върви по правда, приятен му е». Докато Петър още говореше тия думи, Дух Свети слезе върху всички, които слушаха Словото. А вярващите от обрязаните, които бяха дошли с Петър, се смаяха, че върху езичници се изля дарът на Свети Дух, защото ги слушаха да говорят на разни езици и да величаят Бога. Тогава Петър каза: «Може ли някой да възпре да се мисли с вода тия, които приеха Дух Свети, както и ние? И заповяда им да се крестят в името на Исуса Христа». След това го помолиха да простои от тях няколко дни. Това е Божие Слово. Ще пази словото ми, казва Господ, и моето те ще го възлюби и ще дойдем при него. Четене от Светото Евангелие според Иван. Слава на Тебе, Господи!
това време Исус казва учениците си: както Отец възлюби мене, и аз възлюбвам вас. Пребъдете в моята любов. Ако спазите моите заповеди, ще пребъдете в любовта ми. Както и аз спазих заповедите на Отца си и пребъдвам в любовта му. Това ви казах, за да пребъде моята радост в вас и радостта ви да бъде пълна. Тази е моята заповед. Да обичате един другиго, както аз се възлюбих. Никой няма любов по-голяма от тая, да положи душата си за своите приятели. Вие сте им приятели, ако вършите всичко това, що ви аз заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господаря ми. А ви нарекох приятели, защото ви казах всичко, що съм чул от Отца си. Не вие мене избрахте, но аз ви избрах. И ви поставих да идете и да принасяте плод. И плод ви да пребъдва, да каквото да поискате от Отца в мое име, да ви даде. Това ви заповядвам, да обичате един други го. Това е Слово Господне. Чрез Евангелията слова да бъдат простени греховете му. Христос възкръсна. Ще започна днескашното размишление върху четивата с една история, която е свързана с доктор Хауърд Кели. Тази история се нарича Чаша мляко. Може би някой от вас я знае. Но една история, която някой казва, че може би малко е по-украсена, но в действителност този доктор съществува и се е случило нещо подобно в живота му. Когато бил младеж, продавал дрехи и минавал от къща на къща, за да продава своята стока, за да може да се препитава. Един ден имал само 10 цента в джоба си и бил много гладен. И си казал, в следващата къща, когато почукам, позвъня, ще поискам да ми дадат малко храна. Но в следващата къща, която била една ферма, отворила една млада жена, която била много красива. И той забравил да си поиска храна, не знал какво да каже, и поискал една чаша вода. Но тази жена, може би предусетила, че той изпитвал глад, и му занесла една много голяма чаша с мляко. Тогава той попитал, нещо дължа ли? А тя отвърнала, не. Моята майка ни учеше да не приемам нищо в замяна на проявената доброта. Той благодарил от сърце и заминал по пътя. Когато заминал по пътя, Хауърд Кели се почувствал физически по-добре и възвърнал вярата си в Бог, която по някой път малко се клатила. Години по-късно тази жена се разболяла от рак. Местните доктори казали, че не могат да й помогнат и затова изпратили в големия град. Между другото, този доктор има 18 книги написани, много научни статии. И се занимава много в тази сфера. Когато го назначили като един от консултантите за лекуването на тази жена, той се поинтересувал и разбрал мястото на происхождението ѝ. Тогава нещо му светнало и отишъл и познал тази жена. Работил денонощно и искал да й помогне много.
След като след дълга проба успяха да победат ракът, жената, разбира се, била притеснена, защото не знаем колко струват тези лечения. Но докторът каза да изпратят фактурата му в неговия кабинет, на място, където трябвало да пише и цената на лекуването, на лечението. Докторът написал: платено изцяло с чаша мляко. Доктор Хауърд Кели. Жената, която отворила пликът с фактурата, не можела да повярва, защото си мислила, че почти през целия си предстоящ живот ще трябва да изплаща лечението. На пръв поглед, когато слушахме тази история, бихме си казали: да, колко хубаво е и наистина е добро за човека да помага на другите. Наистина това е така. Наистина в съвременния свят, който е много пъти неблагодарен, ние казваме, че няма наказано добро, но всъщност доброто винаги се връща рано или късно. Но не това е същността на Евангелието днес. Защото тук ние, в тази история, виждаме нещо, което си получил и след това си дал. И наистина е много хубаво. Но любовта на Бог е нещо много по-възвишено, нещо много по-хубаво, нещо много по-голямо. И като можем да кажем като обобщение на четивата, които чухме, с една дума може да кажем, че Бог е любов. Но любовта на Бог, както казах, е нещо много по-различно. Свети Иван във второ четиво казва, че в това се състои любовта. Че не ние възлюбихме Бога, а Той не възлюби и проводи сина си да стане умилостивен за нашите грехове. Не сме ние направили нещо с нашия живот, с нашите дела, за да заслужим да дойде Синът Божий на земята и да прояви любовта си към нас. Това е цяло една инициатива на Бог. И в Евангелието днес Исус казва същото: не вие мене избрахте, а аз вас избрах. Когато на времето имаше спортни училища, идваха по нашите места треньори, които са специалисти, и виждаха този е талантлив в леката атлетика, другият в дигането на тежести, този в бокса, и вземаха децата, за да тренират. Виждали са в тях някакви таланти. Интересно ми е какво вижда Бог в нас, да ми обича толкова много. Можем за домашна преседница да се помислим какво е харесал, какво обича Господ в мен. С какво съм заслужил тази голяма любов? Със сигурност може да открием някой елемент, нещо в нас, но ако се замислим, ще видим, че тази любов не е любов, която ние можем да върнем. Може би много пъти сме чували от проповедници, от свещеници, от други места, че Бог ни е обикнал много и ние трябва да му отвърнем с някаква любов. Нещо подобно като в историята, която разказах. Но не това е същността на християнството и на Бог. Когато християнинът извършва дела на любов, той не ги извършва за себе си. Не ги извършва, за да се хареса на Бог и на другите. Не ги извършва, защото моралът му подсказва да върши тези неща. Не ги извършва, за да получи награда от Бог. Християнът върши добрите дела, делата на любовта, защото е воден от Духът на Христос. И затова Евангелието ни казва: както Отец възлюби мене, аз възлюбих вас. Пребъдете в моята любов. Любовта на Отца идва чрез Христа. И ние като наша идентичност да бъдем чада на Бога, там вършим и добрите дела, делата на любовта.
Не защото очаквам нещо в земята, защото това е идентичността на всеки един християнин, да обичам. И там, където ще стигнем, е радостта. Затова Исус в Евангелието казва, че да пребъдва радостта ми във вас и тогава радостта ви ще бъде пълна. Ето удовлетворението, което получава християнина, когато обича. Тази радост, която не идва от това, че можем да направим другите щастливи, другите да бъдат радостни. В човека, колкото и повече има, винаги иска да има повече и повече и никога не е задоволен. Светия Августин е разбрал това, затова казва: Господи, спокойно е сърцето ми, докато то не почива в Тебе. Тогава напълно ще бъде удовлетворено тази любов, тази радост, която черпим от този неизчерпаем извор на любовта, която е Бог. Но Евангелието казва и нещо друго, много силно. Аз ви наричам вече приятели. Върху приятелството може да се говори много. Обикновено, когато приятелството не е истинско, един приятел е заинтересован да бъде с някой приятел, защото ще му даде нещо и ще получи. Но когато приятелството е истинско, то не е приятелство, защото има някакъв интерес, защото очаква нещо, защото няма някакво взаимно даряване. И да си мислим следващия път как мога аз да върна този подарък или това, което ми е дал другият. Приятелството е просто защото ние можем да разчитаме на един човек и винаги може да ни подкрепим във всяка една ситуация. Можем да влезем в синхрон с него. И затова, когато един човек е истински приятел с някой, е готов във всеки един момент да му помогне, да отдаде дори живота си за него, да се жертва. Завършвам с една история, която е от живота на майка Тереза, тази жена, която е от Витражите. Когато се грижала за един болен, проказа, той бил изпълнен с една голяма любов и голям респект към нея. И казвал: как е възможно да се грижиш така за мен, с такава голяма любов? И тя му отвърнала: да, аз се грижа за тебе с такава любов, защото съм много обичана. Тогава този болният казал: кой те обича толкова много, че те даваш такава голяма любов? Този, който те обича, трябва да е един голям господин, един голям джентълмен. Тя, знаеки, че този, който те обича безкрайно, е Бог, каза, отвърна: да, наистина един много голям господин, един много голям джентълмен. Амин. Вярвам в един Бог. Yeah.
да се помолим. Днес ние призоваваме Бог да ни помогне да обичаме другите, както Той ни обикна. С това желание в сърцата ни представим нашите нужди пред Бог и казваме с доверие. Молим да се послушай. Молим да се послушай. Да се помолим църквата убедително и с милосърдие да продължава да възвестява на света посланието и любовта на Христос. Да се помолим владиците и свещениците никога да не престават да възвестяват Евангелието, дори и в момента на нещастие и изпитания. Да се помолим управляващите да бъдат отворени за ръководството на Светия Дух в техните действия и при вземането на решения. Да се помолим членовете на нашата общност да следват пример на Исус, да се обичаме един друг, както Той ни обикна. Да се помолим всички починали да получат благодатта, която Исус обеща на Своите приятели. Днес сред нас са и тези двойки, които ще случат венчавка, ще бъдат венчани пред Бог. Така че нека да се помолим също за тях, Духът на Евангелието, което говори за любовта. Тяхната любов да бъде една любов, която се дарява, която не е заинтересована, която е водена и произлиза от Христос, за да може техният живот да бъде едно отражение на тази любов, която е истинската. Нека също включим и всички, които вече са венчани, които живеят в тази любов, да бъде благословен от Бога. Молим Ти се, послушай. Господи Боже на любовта, Ти ни изпрати Исус, за да ни покаже как да живеем и да се грижим един за друг. Изслушай нашите молитви и ни помогни да разпознаем Твоята воля за нас, чрез Христа нашия Господ. Защото чрез Неговата смърт е изкупена нашата смърт
И Неговото възкресение даде живот на всички, преди което с възторжена пасхална радост човечеството ликува по цялата земя, като небесните сили ангелите власт пеят химната Твоята слава и безпирно казва. Amen.
мечта на Твоето милосърдие, да бъдем един посвятен греха, пазен от всяко смущение, очаквайки блаженната надежда и пришествието на нашия Спасител Исус Христос. Господи Исусе Христе, което каза на апостолите си, мир и поставил на вода, къде е загрешените на вярата на Твоята църква и съгласно волята си погледам от грешил греш, който живее църваш в съковете на поведе. Бред Господен, да бъде винаги с вас. Бред се взаимни. Oh.
да се помолим. Всемогъщи вечни Боже, който чрез възкресението на Христа възстановява за вечен живот, увлечи в нас на пасхалното таинство и влей в сърцата ни своята душа и спасителната храна, чрез Христа нашия Господ. След вечерната литургия ще има шествие до манастира Свети Максимилиан Колбе. Така че всеки, който може, нека се включи в тази молитва и в това шествие. Ще бъде вечерта след 7 часа, така че тези, които са втора смяна, могат да участват. 14 май е празникът Свети Матия Апостол. 16 май в събота от 19.30 часа ще се проведе среща на семействата. Следващата неделя, 17 май, е празникът Възнесение Господне. Когато казвам, че ще се проведе среща на семействата, това не означава, че всяко едно семейство трябва да идва да покани по-отделно. Всички са добре дошли. Господ да бъде с вас.